Писна ли ти да си постоянно изтощен, да усещаш как енергията ти изчезва, фокусът ти се губи, а увереността ти просто не е това, което беше? Какво се случи с човека, който се чувстваше непобедим, който поемаше предизвикателствата? Възможно ли е това да е просто нормална част от остаряването? Нека ти кажа, не. Това е твоето тяло, което ти казва, че нещо му липсва. Всеки ден стресът, лошото хранене и липсата на правилна подкрепа взимат своето. Нивата ти на тестостерон спадат, енергията ти се изчерпва, а мотивацията ти, тя просто изчезва. Но какво ако можеш да промениш всичко това? Представи си да се будиш презареден, изпълнен с енергия и мотивация. Да си фокусиран и продуктивен. Не само за часове, а през целия ден. И не, решението не е в още кафе или енергийни напитки. То е в правилната комбинация от натурални съставки, които работят за тялото ти. Ето защо създадохме формула, която комбинира 16 мощни супер храни, насочени към възстановяване на мъжкото здраве. Като ашваганда, доказано намалява стреса и умората. Мака за повече издръжливост и възстановяване, както и за повишаване на либидото. Спирулина – натурален източник на енергия и сила за целия ден. И това не е всичко. Лъвска грива – за кристално ясен ум и концентрация. Куркума и активен въглен – за детоксикация и борба с възпаленията, както и още много други. Всичко това събрано в Atlas Blend. Формулата е създадена, за да върне на тялото ти това, което времето, стресът и изтощението са отнели. Без синтетика, без празни обещания, само доказани съставки, които работят за теб. И е толкова просто. Една лъжичка на ден. Това е. Без сложни режими, без постоянна зависимост от кафе и стимуланти. Ако си готов да върнеш енергията, издържливостта и фокуса си, поръчай Atlas Blend още днес. Научи повече от линка.